Полицията залови двама с пликчета, съдържащи чай за пушене при проведена спецакция в град Мездра. При обиска на едното лице полицията намерила 11 пакетчета, съдържащи сухата листна маса. Младежът е 19-годишен жител на Мездра. Задържан е в районното управление. В рамките на същата операция е извършена проверка и на друг жител на града. В него е открито едно пликче с чай за пушене. И двете лица са криминално проявени и осъждани. По двата случая е образувано бързо полицейско производство. Проведената специализирана операция е по линия противодействие разпространението на наркотици.